Дядо. На здраве, моето момче. Да си ми жив и здрав. Дядо, ти знаеш какво е Европейския съюз? Знам, дядо. Аз съм провеждал 2 пъти избори за Европейския съюз. Европейския съюз са обединени няколко държави в Европа. Така е, дядо. И правят Европейски съюз. И този Европейски съюз помага на всички държави. Отпуска пари на тази държава, колко трябва на другата, според нуждите на държавите. Им отпуска пари. Добре, дядо, ти някога гласувал ли си? Аз съм гласувал, дядо, винаги, защото аз съм бил и на такава работа. Съм провеждал изборите и задължително е трябвало да гласувам. Добре, както знаеш, аз съм младши посланник на Европейския парламент. И правим един проект. И сега ще задам няколко въпросчета. Ти пътувал ли си извън България някога? Пътувал съм, дядо, само един път, защото през моето време не се излизаш извън страната. Добре, това как се влияе от Европейския парламент според тебе? Влияе се, защото и аз не знам как се влияе. Значи, защото е обединено вече. Европейския съюз обединява тия държави. Европа е обединена и вече може да си пътуваш навсякъде. Даже сега вече и по границите преминаваш направо. Да, без да те спират направо. И сега като влезем и в Шенген, граници няма да има. Минаваш и заминаваш. Добре, знаеш кога са следващите избори? Следващите избори са тук през лятото, август или септември, или точно не мога да ти кажа, ама... Юни месеца. Юни месец. И трябва да гласуваме. Значи, защото те са много важни. Ние си избираме хората от тук. Зависи какви хора ще изпратим, за да ни представляват. Ако изпратиме кадърни хора, ще ни представляват по-добре. Така е. Ако изпратиме некадърни, и всичко зависи от нас. Какви хора ще изпратим. И затова трябва всеки един да гласува. Добре, тия хора, които изпратим, знаеш, че влияят на моето бъдеще, реално, нали? Влияят. Тия хора, дето ще ги изпратим, те се грижат за нашата страна. Те ни представляват пред Европа и от тях зависи нашето бъдеще. Как ще живееме, дали по-добре, дали по-лошо, всичко зависи от тях. Ако са кадърни хора изпратиме, ще живеем по-добре, защото ще ни оправят живота по-добре. Така е. Дядо, ти много знаеш. Откъде знаеш толкова много? Знам, защото съм работил в политиката. Аз съм бил кмет. 16 години съм се занимавал с избори и това ми е било работата. А сега откъде си намираш информация? Сега намирам информация от телевизията, от новините. От там. И от хората. И от хората. Браво, дядо. Благодаря ти много.